От тази сутрин пътят Добрич-Варна вече е отворен за движение, но само за автомобили до 12 тона. От автогарата от сутринта вече пуснаха и маршрутки по линията Добрич-Варна. Пътят е сравнително добре почистен, но край него са се образували двуметрови преспи, установи екип на медийна група Добруджа. Въпреки че основните пътища от републиканската пътна мрежа на територията на областта вече са отворени за движение, съветът към водачите е да шофират с повишено внимание.